Сега ще направим един малко странен опит в такъв чисто естраден план, да ви покажем една част от сцените, два откъса от представлението. По този начин разчитаме да ви ангажираме и да дойдете в театъра тази вечер от 6:30, а специално за вашето училище Евридика ще се играе на 26 от 19 часа. Така че имате възможност да го гледате два пъти. Най-малко, нали? Вие ли свирихте преди малко? Да, аз. Хубаво свирите. Мислите ли? Как се казва това, което свирите? Не зная. Измислям. Жалко. Защо? Не зная. Бих искала да има име. Очите ви са кафяви. Топли. Да, но човек не може да каже какъв цвят са вашите. Казват, че зависи от това, което мисля. В момента са зелени. Тъмно зелени. Те казват, че са такива, когато съм много щастлива. Кои те? Другите хора. Ще ме направите ли много нещастна? Не. Не? Това, което ме плаши, е, че ще бъда самотна и нещастна, когато си тръгнете. Никога няма да си тръгна. Заклевате ли се? Да. В мен? Да. В живота ми? Да. Харесва ми, когато се усмихвате. А вие никога ли не се усмихвате? Никога, когато съм щастлива. Кой е този Матиас? Никой. Но вече 3 пъти идва да ви каже, че ви търси. Той е никой. Той е момче от трупата. Той ме търси. Сигурно иска нещо да ми каже. Кой е този Матиас? Аз не го обичам, никога не съм го обичала. Любовник ли ви е? Много лесно се казват подобни неща. Предпочитам сама да ви кажа всичко. Всичко между нас трябва да бъде чисто и ясно. Да, той ми е любовник. Отдавна ли ви е любовник? Не зная вече, от 6 месеца. Аз никога не съм го обичала. А защо тогава? Защо? Защото аз бях сама. Бях изморена. Той беше нещастен. Той ме обичаше. Ело. Ще се опитам никога да не виждам лицето му до вашето. Очите му вперени във вашите, ръцете му върху тялото ми. Като в малка заключена къщичка някъде на край света. Сега трябва да ме оставите. Трябва да свърша нещо. Излезте за малко, трябва да ме оставите. Трябва да свърша нещо. Нали видя? Целунах го. Обичам го. Какво искаш? Кой е той? Не зная. Ти си луда. Луда съм. 8 дни. 8 дни ме избягваш. Матиас, 8 дни те избягвам, но не е заради него. Познавам го от 1 час. Какво ще ми кажеш? Ти го знаеш. Ти го знаеш, Матиас? Ти го знаеш? Знам! Матиас, че аз го обичам. Разбираш ли? Аз го обичам. Ако знаеш, че аз не мога да живея без теб. Не мога да живея повече така. Предпочитам веднага да умра. Особено сега, когато те имах до себе си. Аз не искам нищо Евредика. Само да не бъда сам. Да не бъда съвсем сам. Аз го обичам. Добре. Ти сама го пожела. Матиас.
много малки откъсчета. Нарочно не ви играхме по-дълги откъси, за да можем да възбудим вашето любопитство. Разбрахте, че основното нещо, за което става дума, е любов. За тази любов, която някога е около нас и не я виждаме. За тази любов, която пропускаме и като загубим, се чувстваме доста самотни, доста празни, доста объркани. Затова е представлението. А каква по-добра публика за любовта от вас? От младите хора на ваша възраст. Очакваме ви тази вечер, утре, в други ден и на 26 от 19 часа. Заповядайте!